9 месеца близнаци са в родилното отделение. Добри новини! Приемно семейство се намери и други подобни заглавия в социалните мрежи. И сега, големият въпрос, който трябва да си зададем. Защо BTV и Нова телевизия се активират по едно и също време и пускат едни и същи репортажи? Как така става това? И ние веднага заемаме страна. И какво казваме? Виновен до доказване на противното. Чудесно, в демокрацията се връщаме в времето на инквизицията. А къде отиде невинен до доказване на противното? От кога медиите показват само едната страна? Защото всичките репортажи, които виждаме, накрая една плачеща майка, която заявява, че иска да си гледа своите деца. Оттам веднага получаваме контра, но тя има 7 деца. 5 от тях вече са настанени в приемни семейства. Защото е бедна, защото тя не може да си гледа децата, тя е безотговорна. И сега тук задавам големият въпрос. Някой наясно ли е колко пари ще вземат тези приемни семейства? Наясно ли сме, че за едно дете се вземаше преди от 350 до 400 евро? Това означава, че за тези 5 деца сумата, която ще се дава от държавата за заплати на тези приемни семейства, възлиза от 2 до 2500 евро, това е без осигуровки. А оттам нататък и допълнителните програми, с които получават дори и почивка. 2 до 2500 евро, от 4 до 5000 лева. И сега тук си задавам въпроса, ако тази майка получаваше 4 до 5000 лева, дали нямаше да може да си гледа децата? И децата да са с нея? Кой ще защити тези, които нямат възможност за защита? Много е лесно всъщност да вземем позиция, много е лесно да зачерним, много е лесно да кажем медиите са прави. Но всъщност ставаме съучастници в един антисемейен модел. Модел, в който казва бедността е порок, бедността е грях. Модел, в който отделя деца от родители. Не знам за тази ситуация. Не знам дали майката е лоша, добра. Нямам тази информация, но и нямате и вие. Всички тези, които я осъждате в интернет. Всички тези, които заемате страна, осъдихте, без да познаете майката. Да, тя сигурно е от ромски происход. Да, тя сигурно не е в перфектни условия. Но ние нямаме повече информация. И аз бих искал в демокрацията да залагаме на принципа невинен до доказване на противното. И не медиите да са тези, които определят съдбата на семействата, защото толкова много да се излее помия в интернет, зачерква защитата на една майка и дава свободно действие на изключително много НПО-та, които дори се обадиха в този случай. Кой ще защити тези, които нямат възможност за защита? Кой ще върне децата при майките тогава, когато няма кой да застане на тяхна страна? Ние трябва да бъдем отговорни. Децата да бъдат при своите родители.